Какво ще правим? Нищо. Я да гледам нещо. Не гледам не са. Пак е скука. Разберете, за мен дните са скука. Как си, Ерико? Бачи, сега това ми звънна и телефона, кой е? Чай. Добре. Кой направи? Скибиди туалет! Майко, скибиди туалет! Скибиди туалет съществува! Съществува! Кой ще прави? Жено! Стига си крещял, какво има? Скибиди туалет, не го знаеш, моля. Дед вика, скибиди добре се, скибиди добре, скибиди добре и те нататък. Ме звънна, аз му звънах и наистина беше той. Има някакви роботи и те вдигат, това е. Ти слушаш ли ме? Какви роботи и какви петли ми говориш, бе? Ами да знам какво ще прави. Добре. Макасино е... Значи, ако ми кажеш, че му е чата вече. Чата. Я. Да, чата. Я да му пише. Ари. И писах му, моля да ми отговоря. Какво? Обаче аз не знам английски. Пак му писах, моля те ни. Моля те ни дай. Не, бе! А какво е това? Му пратя снимка. Чакайте. Му пратя снимка. Добре, пратих го. Ето вижте, хора, пратих му. Сня. Това е една снимка стара. Пише нещо. Обаче, ще са някакви реклами. Това. Нали, какво чакай, кушра. Къде си спира? Ай, под маста. Чай. Ай, спокой се. Малко спокойствие е така. Но, няма време да се заблуждавам. Трябва да намеря някъде място да се скрия. Навън. Вътре ли, навън. Или вътре. Къде? Добре. Няма да се крия, каквото стане. Така. Първа мисля да проверим в интернет. Как е, какво става сега. Значи сега ще напишем. Чакайте. Тъпата камера, че ще да седи. Как да се предпазим от скибиди туалетните. Какво? Нищо не излиза. Така че нищо не е наред. Амин. Ще видим какво става.
скрия в кош навън се. Скрих се. О, скрих се. Бачко! О, ще трябва, че има стреснал. Какво правиш тук? Първо ти кажи какво правиш. Ще ме извиняваш, брат. Толкова ми е къла, тръгвам. Къде? Няма къде. Добре, поне едно място не мога да намеря. Как? Как е? Как поне едно място не мога да намеря? Ама, наистина съществува. Че жена ми говори за роботи. Тя не знае какво това, тя не е живяла от това. Тя още мина от роботите, майтапи едно време. Едно време си било на баба Иванка майтапите, ама сега вече на баба Иванка тя... Да. Така, няма че сега. Ние сме на... добре, дали жабата се е погрижила. Всеки бункери е измислено едно време. Измислено това не е съществува. Бункери, добре, става. Но там няма скрия. Там ще дойдат извънземни, не знаете. Там ще дойдат те. После няма къде да се скрия. Къде? Как се кара? Добре. Ще питаме жената място за скривалище. Жено, къде има място за скривалище от скивител? Ти ги знаеш. У нас... Как у нас, бе? Наистина намери, бе. Добре, сега няма се притеснявам. Добре, айди няма. О, кой? Трябва явно да го изръста с това страх, бе. И, приятели, това бе всичко за днес. Надявам се клипа да ви харесал, естествено. Абонирайте се, лайкнете видеото. До другия вторник и чао!